един 0 на 0 в двубой, който също наблюдавахме. Сега опасност! Много хубав удар на Антон Караченаков. Можем спокойно да кажем, че това е един от специалитетите на крилото на Монтанчани. Много хубав удар извън наказателното поле, но трябва да поздравим. Не можем да го видим в игра. Грешка на Михов сега и предпоставки за атака. А, това е много опасно. Казах ви вече, че Пройчев има един жълт картон и в тази ситуация ще бъде изгонен. Втори жълт картон в 28-та минута за младият халф на гостите от Монтана. Топката централната нападател. Сега Гогов се пребори. Хубав удар в този момент. Ето видяхме и най-интересното положение в полза на Деласица. Много добър удар този път на Смилков. Топката премина опасно близо над горната града. А виждаме и поредния жълт картон. Владимир Монтана създава вече доста положение. Отново Караченаков. И този път няма какво да стане. 1-0 в полза на Монтана. Караченаков остава съвсем сам в наказателното поле. Не успя да сбърка. Сега това, което направи Караченаков, може би не трябваше да се случва. Да подразни феновете дошли от Петрич, но може би е разбираемо. Насилва се Антон Караченаков. Удари гол 2-0. Не остави шансове на Кирил Георгиев в този момент. Антон Караченаков бележи за 0-2. Втори гол за Монтана, втори гол за Караченаков в този двубой. И с човек по-малко Монтана взима много, много сериозен аванс в тази 69-та минута. Трябва да избегне поражение. Удар на Бояджиев по подобие на Караченаков. Това е безкомпромисно изпълнение. 1-2. Е, сега със сигурност вече последните 15-ти минути на този двубой ще бъдат изключително интересни.